Доброто се посветило нас в 8 сутринта. Централната избирателна комисия излезе с решение след полунощ за броя на мандатите на партиите в новия парламент. Коалицията ГЕРБ-СДС ще има 75 депутати или с 20 по-малко, отколкото след предишните избори. С първото си явяване на избори, партията на Слави Трифонов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати при 80 в миналото народно събрание. От партиите в предишния парламент само ДПС ще имат повече депутати – 30 или с 4 повече. Демократична България вкарва в Народното събрание 27 представители, а коалицията Изправи се мутри вън ще има 14 депутати. От списъка с депутати бяха извадени 8 народни представители, 2 от ГЕРБ и 6 от ДПС. От ГЕРБ това са Бойко Борисов и Павлин Ганчев. От познатите лица на ДПС, Хасан Азис и Искра Михайлова няма да влязат в новия парламент. Гласували са общо малко над 3 милиона 300 хиляди души. От тях 790 хиляди са предпочели машинния вод. Малко над 33 600 души са гласували с «Неподкрепям никого». Броят на недействителните бюлетини е 86 527. Решението на ЦИК трябва да се обнародва в Държавен вестник. Към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последните 24 часа намалява процентът на новооткритите случаи, но се увеличава броят на пациентите с COVID-19, които се нуждаят от интензивна грижа. 2957 са регистрираните нови случаи при направени 16083 теста. Така, положителните проби за денонощието спадат до 18% от всички изследвания. Хоспитализираните пациенти са 10404, но 813 от тях са в интензивни отделения. 3314 са излекуваните, а починали с COVID-19 са 136 души. Оставените ваксини за последното денонощие са 19063. Замяната на втората доза на AstraZeneca с РНК ваксина е неразумна. Това каза в денят започва епидемиологът професор Мира Кожухарова. Добре е да се направи втора доза за затвърждаване на получения имунитет. Според професор Кожухарова е добре да се продължи с масовата вакцинация, като се преодолее недоверието, създадено напоследък. Като при първата инжекция не сте имали никакви проблеми, защо предполагате, че при втората непременно ще възникнат? Те обикновено всъщност при тази ваксина първата доза е тази, която причинява около ден и половина грипоподобно заболяване, което не е много приятно. Ако толкова много притеснения има по отношение на тази ваксина, макар че аз не ги подкрепям и смятам, че ваксината е добре, да се предлагат на хората други ваксини, но да бъдат ваксинирани. От нас движението от 5-я до 9-я километър на автомагистрала Тракия ще се осъществява двупосочно в платното за София. Преминаването в платното за Бургас се ограничава за ремонт на настилката в около 500 метров участък при 7-я километър, където вчера възникна пожар след пътен инцидент между два тежкотоварни автомобила. Нанесените щети налагат реконструкция на настилката в отсечката и полагане на нови предпазни огради. Предвижда се аварийните ремонтни работи да завършат до края на седмицата. След това ще бъде затворено платното за София при 7-я километър на автомагистрала Тракия, за да се отстранят щетите по настилката в 200 метров участък. Там ще бъде подменен износващият асфалтов пласт. Необходимо е шофьорите да карат с повишено внимание и съобразена скорост, като спазват стриктно поставената сигнализация. Поредна нощ на насилие в Северна Ирландия. В Белфаст полицията беше замерена с камъни и коктейли Молотов, а силите на реда отвърнаха с водно оръдие. Заради вълненията парламентът на Северна Ирландия възобнови работата си извънредно, въпреки че беше в великденска ваканция до 12 април. Дъблин, Лондон и Вашингтон призоваха за спокойствие. Безредиците продължават близо седмица. Формален повод за напрежението стана отказ на прокуратурата да образува дело срещу членове на партията на ирландските националисти Шин Фейн за нарушаване на коронавирусните ограничения. Сцените на насилие са на фона на растящо разочарование сред пробританските юнионисти заради търговските бариери след Брекзит между Северна Ирландия и останалата част от Великобритания. Влошени са и отношенията между протестанти и католици в местното самоуправление. Много католици искат обединение с Ирландия, докато протестантите са за оставане в Обединеното кралство.
Следващата емисия новини в 9. Останете с денят. Започва с Христина Христова. Нека видим сега какво ще бъде времето с Владимир Ковачев. Добро утро. Сравнително студено е тази сутрин. Очакванията са така да бъде и в близките дни, а на много места с отрицателни минимални температури. От минус 4 градуса в Кюстендил тази сутрин и Кнежа до плюс 4 в Видин и Враца, в София около минус 3. През деня ще се затопли. Максималните температури ще са между 8 и 13 градуса, след слънчевото утро предстои слънчев следобед. С времени и увеличение на облачността в източната половина от страната, на места там ще превали слаб дъжд. Вятърът ще се ориентира от север, до вечерта ще отслабне, а на места и ще стихне. Чудесни условия за ски в планинските ни курорти, като снежната покривка в момента е най-висока от цялата зима, но опасността от лавини извън обработените ски писти остава повишена. През почивните дни сутрин ще се задържи все още студено, но дневните температури ще започнат да се повишават и в началото на следващата седмица ще достигат, а на места дори ще надхвърлят 20 градуса. Главно в планинските райони на Западна България, във вторник ще превали и ще прегърми, а към средата на седмицата температурите отново ще се понижат. В северо-западната половина от страната ще има и валежи от дъжд, възможни са и градушки. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.